Здравейте, хора! Добре дошли отново в моят канал. Аз съм Яна и това е втората част от видеото с въпроси и отговори. В случай, че сте пропуснали първата част, отдолу в описанието ще има линк. Преди доста време, всъщност от днешна дата, в която гледате това видео, пуснах пост в YouTube, също така и в Instagram като стори да ми задавате различни въпроси, на които аз ще отговоря в видео. Първите 10 въпроса са в предишното видео, така че за днес останаха точно още 10 въпроса. Първият въпрос, на който ще отговоря днес е: чувствал ли си се несигурно в себе си някога за способности, визия? Отговорът е да. Многократно. Съмнявам се да има човек, който никога не се е чувствал несигурен. При мен несигурността беше, може би, най-много в тинейджърските ми години, докато си живеех в Разлог, защото когато сме в малък град, всеки те познава, всеки те коментира, всеки има какво да каже, всеки нещо е видял, нещо е чул, носят се слухове, къде верни, къде грешни. И има по някакъв начин натиск това ти да живееш живота си спрямо хората, защото хората така са казали, ти трябва да си така, да отговаряш на техните очаквания, защото иначе ще си в устата на хората и ще те обсъждат. Та тогава малко или много съм се чувствал по принцип по-несигурен, не можех някакси да изявя себе си, да бъда това, което искам, защото модела беше такъв и такъв в града. Като дойдох в Пловдив, малко и се е попромених, защото големия град, особено пък в началото, си никой не те познава, можеш да бъдеш какъвто си искаш, да правиш каквото си поискаш, хората са виждали всичко, освен това някой ще те обсъди за 30 секунди, след това няма да те види никога и няма да разбере целият град за това какво си направил преди 10 секунди, как си се облякал. Така че малко се промениха нещата, но въпреки това, моментите, в които съм се чувствала несигурна, един от първите моменти, които си спомням, беше когато започнах работа. Първият ми учебен час. Аз съм говорила в видеята, в които говоря за професия учител, но първият ми учебен час, мама ми, много бях притеснена, много бях несигурна, нямах и опит още и не бях сигурна в този случай в способностите си. Аз достатъчно добра ли съм? Млада съм, малка съм, като дойдат хора на по 30 тогава години, аз бях 22, на по 30, 40, 50 години, адвокати, лекари, инженери, ако щете дори барман, сервитьор, няма значение на хора на по-стабилна възраст, коя съм аз, 20 годишната, нали, тук да им обяснявам как стават нещата. Не знаех дали съм достатъчно добра, че да си върша работата, дали имам достатъчно познания. Не знам, наистина не бях сигурна в способностите си. С течение на времето придобих увереност като всяко нещо с практиката. Така че относно способностите си, там съм се чувствала несигурна. В YouTube по същия начин, когато започнах канала си, доста време го обмислях. Въртяха ми се някакви идеи, дали да не стартирам канал, дали да не почна да пускам видеа. И после си казвам, какво ще кажат хората? Тази отровна мисъл, този супер токсичен въпрос, какво ще кажат хората? Каквото са казали, казали са, няма значение. Но в началото винаги си мислех, моите курсисти какво ще кажат, боже ми, колегите какво ще кажат, ами са учениците ми, хората от Разлог, майка ми, баба ми, леля ми, какво ще кажат хората, голяма работа, какво ще кажат хората, но си мислех, че не съм достатъчно добра, коя съм аз, че да правя видеа, вижте ли я Яна, поразна е работата, почва да се подвизава в YouTube. Но в началото, когато са малко гледанията и видиш 50 гледания, примерно, почва да се съмняваш в себе си, че нещо ти има, било то в способности, било то в визия, в начин на говорене, в компетенции, не си сигурна в себе си, така че тогава бях също несигурна. А за визията си до ден днешен съм несигурна. Винаги според мен, особено една жена, винаги има жена, която не си харесва нещо. Тук ръцете ми много са меки, от тук нещо ми стърчи, корема ми е штръкнал, дупето ми малко, дупето ми голямо, носа не си харесвам, виж какво ми е криво окото, тая вижда защо така е штръкнала, не са ми еднакви. Винаги според мен нещо някоя жена не харесва в себе си, но цялостно съм окей със себе си. Сега имам много повече увереност. Спрях да си задавам въпроса какво ще си кажат хората. Обличам се, гримирам се, действам по начин, по който аз приемам за добре. Смятам, че това е окей, че това е редно, това са моите вярвания. И каквото и да кажат хората, ще си остане просто в техните усти и така. Така че сега съм много по-уверена в себе си цялостно. Следващ въпрос. Кои са твоите любими BG, влогъри, международни влогъри, ютубъри?
за международни влогъри. Аз не гледам, честно казвам, чак толкова много хора в YouTube, без значение от държавата. Но за международни влогъри само тати. Не я следя други съвсем рандъм, съвсем случайни видеа, ако са ми попадали. Тогава нещо съм гледал, примерно за някаква държава, някакви факти, кадри от някой остров, от морска дестинация, такива неща. Но човек, който следя, е тати. И пак не на 100%, защото понякога почва да тества някои продукти, които ги няма в България, или са някакви луксозни продукти, пък аз не се интересувам от марки като Yves Saint Laurent, Dior и т.н. Така че не всичко. От българските YouTube създатели, от време на време гледам най-големият в България, Беклашър, Слави. Зависи пак от темата, някои видеа са по моя тема, нещо, което ми харесва, някои не, така че от време на време гледам него. Какво друго гледам? Антуанет Попова. Нея може би най-много я гледам. Влоговете гледам голяма част от тях. Видеята и за козметика много ми харесват. Мисля, че е човек, който добре си върши работата. Харесва ми качеството. Харесва ми, че дава информация. Основно не я гледам. Не гледам пак всичко, но една огромна част от видеята и гледам. Кой още? Българите. Тея и Наум, пак не всичко, но харесвам техните travel влогове. Смятам, че качеството е доста добро. Наум, смятам, че имам много добро виждане за това как да обработва видео. Много красиви кадри, изобщо музика, ефекти. Много е приятно като някакво филмче, така че ми харесва техните влогове цялостно. Не гледам много, но горе до 50-50, може би. И Валери Йорданова, travel влоговете, и отново също смятам, че е доста добро качеството, много ми харесва, приятно е за гледане, информативна е, кадрите също винаги са много красиви, изчерпателна от към информация, споделя важни неща, харесва ми, много ми е приятно да я гледам влоговете. От към козметика и такива неща, по-скоро не, защото, както преди споменах, Dior, Yves Saint Laurent, Becca, Rihanna и т.н. тези марки не са моите. Пудри, фондютени за по 100-200 лева или червило за 50 лева, нали? Не е моето нещо, нямам интерес към това нещо и не го гледам. Така че може би са това. Ако гледам още някой, то ще са някакви много-много единични видеа, но някой, който гледам повече от 1-2 пъти в месеца, са тези хора. Следващият въпрос. Държиш ли на приятелството и важно ли е за теб? Честно казвам, когато го прочетох, ми се стори странен въпрос от гледна точка на това, че не знам какво да отговоря. Сега отново, когато го прочитам, пак се замислям и не съм сигурна доколко да кажа да, доколко да кажа не. За мен е важно наистина всеки да има приятел, но говорим за истински приятел, човек на когото можеш да разчиташ, човек, който ще дойде да ти помогне, ако си спукал гума, ако ти се развали колата, нещо, ако си закъсал брат, примерно мъжете, както се обръща, дай 100 лева, защото много ми трябва за еди какво си. Знаеш, че ти на този човек можеш да му звъниш и няма да се притесняваш да потърсиш пари или каквато и да била помощ, да дойде да ти гледа котката, примерно вкъщи, както идва на съпруга ми един приятел. Да, вярвам, че човек трябва да има приятели, приятели, с които може да е себе си, пред които няма какво да се преструва, може да излезне по домашни дрехи, може да излезне рошав, да се разплаче, да се разсме, наистина да бъдем себе си и сме във всяка обстановка. Но за мен приоритет винаги ще бъде семейството, защото тази приятелка, приятел в един момент също ще имат свое семейство, ще отидат на почивка с детето, с съпругът, с съпругата. Те си имат свое семейство, свой живот и ако ти, примерно, си пренебрегнал гаджето си, съпругата и си си развалил отношенията с гаджето или бракът ти се е провалил, защото не му обръщаш толкова внимание, понеже приятелите все са по-важни, крайна сметка, тези твои приятели също ще създадат семейство и ще останеш сам. Семейството всъщност са хората, които са с нас, дай Боже, до края на живота ни. Така че мисля, че те трябва да бъдат с приоритет, но винаги човек може да намери и баланса, стига да пожелая. Следващ въпрос. Откъде пазаруваш дрехи и към какъв стил се стремиш? Дрехи пазарувам от където ми харесат. Честно казвам, последните години аз и не обичам така да правя и слава Богу, така ми се случва, че последно време си харесвам нещо и си го купувам. Много рядко отивам да търся конкретна рокля, конкретни маратонки, конкретна блузка. В повече случаи минавам покрай някоя витрина и нещо ми харесва. Този потник
имам три такива плотника. С Влади отидохме в Лидъл да си вземем сладолед. Накрая излязох с три такива плотника. Бял, светлосин и тъмносин. Така че имам плотници, които да си нося и не е нужно да ходя да си купувам нови. Други места, от които пазарувам, са в Пловдив. Форумът в Тракия, примерно. И Лиенци отдавна не съм ходила, но да, случва се от време на време на базари. Лиенци да ходя, подлезите, главната, моловете. В интернет не чак толкова. Сякаш предпочитам нещо да си го пробвам, защото има някои неща, които ми харесва как стоят, някои неща изглеждат добре, ама като го облека не е окей. Така че основно пазарувам в магазини и каквото ми хареса. Ако мина от някъде, покрай някой магазин и нещо ми хареса и си го купувам. Така че зависи от къде минавам. За стила, към който се придържам, преди години основно можехте да ме видите с рокля и с токченца. Сега също се случва много често. В ежедневието си почти всеки ден съм с рокля. Но често можете да ме видите с санцуки, с кецове, с маратонки. Можете да ме видите с къси панталонки, можете да ме видите с нещо по-широко, можете да ме видите с риза. Много зависи от настроението ми. Така че съм от кифленски стил до спортен стил. Зависи по настроение съм, колко е топло навън и така, различно. Тук въпросите обаче ми се струват сякаш, че са останали по-интересните. Следващият въпрос е: кои са най-добрите и най-лошите черти от характера ти? За най-добрите ми черти мислих по този въпрос, нали не ми идва така спонтанно, защото видяла съм ги преди това, естествено. Но прецени, че най-добрата ми черта на характера е това, че съм борбена и че съм прилежна. Прилежна всъщност е думата, която търся. Когато от мен се иска сега напоследък точно да организираме нещата за екскурзията, аз съм се отдал на това нещо и знам, че трябва да се избере хубаво маршрута, да се обмени валута, да се види на кои плажове ще си ходи. Аз съм прилежна и съм си свършила работата, няма да отида неподготвена или в последния момент, макар че зависи ще си противореча след малко, но подготвям се, искам да съм си свършила работата. Другото, което е: в работата си знам, че ми се плаща, за да си върша работата, не просто да отбия номер. Знам, че курсистите ми също са дошли на курс и са платили, за да получат качествено образование и отношение. И там също съм прилежна, гледам да си върша работата, не да отбия номер. Като готвя, примерно, аз много на Влади ми е странно, като го правим, но се карам, но правим от забележки за тези неща, как някой път режи картофите, примерно на едни такива големи парчета, безформени, едно с едно нямат един и същи размер. Аз ще ги нарежа бавно, старателно, в някаква формичка, в някакъв конкретен размер. Не мога просто е така отгоре-отгоре да претупам нещата. Така че цялостно мисля, че съм старателна, прилежна и отговорна. Това може би е доброто ми качество. Борбена пак от тази гледна точка, нали, че не се отказвам, не си лигавя. Като знам, че трябва да се свърша нещо, аз се боря, имам си цели. Било то примерно за тренировките. Не обичам да тренирам, но тренирам. Борбена съм, не се отказвам, имам си цел. Се опитвам да си я постигна, дори да не е приятно да тренирам. Лошото качество, аз мога да кажа от моя гледна точка. Лошо качество, може би трябва да питаме най-вече Влади, той горкички, нали, най-много страда от моите негативи. Говорили сме си за моята несигурност. Това е нещо, което има малък прогрес, ама има какво ще да се желая с моята несигурност и трудното взимане на решение. Няма да задълбавам в това. Друго негативно качество е, че казах, че ще си противореча. Понякога отлагам до последния момент. Губи ми се малко мотивацията. Примерно трябва да снимам видео, аз мога да го снимам утре, мога да го снимам други ден и по-други ден. Имам по-горе-долу от 3 дни, в които имам време. О, няма да го снимам в първия ден, ще си кажа утре. О, има време, утре ще го снимам след това. Ама то сега нещо ми се спи, косата не ми е застанала добре, хайде утре. Винаги оставям всичко за последния момент. Вкъщи като се прибирам. Включително и сега седнала съм да снимам видео, но имам да проверявам тестове за утре. Ама има време, разбира се, после ще ги проверя. Какво толкова? После имам време. Всичко ми е после. Много неща са ми после. В университета с курсови работи бях по същия начин.
Свършвам си нещата навременно в последния момент. Така че това е може би негативното ми качество. За някои неща съм организирана, за екскурзии задължително съм организирана, но за някои неща после, все си е после. Друго нещо. Тук вече Влади със сигурност ще се съгласи, може би го изброил като нещо негативно от характера ми. Цупя се. Проблемът ми е, че не съм от избухливите и емоционалните хора, които за 0 секунда и една стотна, примерно, палят и след 3 минути ме минало. Не ми минава. Аз знам, че този човек нещо се е изданил, че нещо ме е издразнил. Хищ не ме интересува. Ти трябва да си получиш наказанието, трябва да си получиш моето негативно отношение, моето мълчание, моята сърдитост. Трябва да си платиш за това нещо. Така че дълго време се цупя, не ми минава за секунди, напротив. Цупя се и се цупя и се цупя. Чак с дни не се е стигало, но не е за 5 минути. Може да мине повече от час, 2, 3 до другата сутрин. И така. Следващ въпрос. Какво най-много цениш от другите хора? Сега отговорът ми може би ще бъде много стандартен, много тривиален, но искреността. В такъв смисъл, че не обичам хора, които първо, да кажем, това човек да е неискрен, за мен има две фази, две различни гледни точки. Неискрени хора за мен са хора, които почват да си фантазират някакви случки, които не са си случили. О, да знаеш кой видях вчера, ама къде си прекарахме, ама ние пихме такова и такова шампанско, тип пиленцата от Монако. Такова и такова парти си направихме, ама моята рокля ти не знаеш за колко пари е, ама тя е толкова скъпа. Не обичам такива хора, така че ценя това качество, хора, които не са такива. Не обичам хора, които обичат да си фантазират, да лъжат за такива тъпоти. Според мен за такива неща, какво пречи да кажем, че моята рокля е от 30 лева, защо трябва да лъжа, че е от 100 лева? Какво пречи да кажеш, че съм пила вино за 10 лева, защо трябва да кажем, че е било моя голяма работа? Кога се опитваме да впечатлим? Това не харесвам в хората и съответно хората, които не са такива, ги ценя. Другата фаза на искреността е тип лицемерието. Уважавам хора, които са искрени и хора, които са искрени в държанието си към мен. Не обичам хора, които с мен са много милички, много добрички. Аз си мисля, о, ние се харесваме, тя много ме харесва, аз съм и много приятна, ние сме приятелки. И в един момент, два дни по-късно, примерно разбирам, че същия този човек е говорил зад гърба ми. Нали? Не обичам такъв тип неискреност, да се преструваме, че харесвам някой. Защо? И аз не харесвам много хора. Държа се такова някакво... Не студено с тях, но в никакъв случай не им се правя на приятел на хората, които не харесвам. Поддържам някакво благоприличие, някакви общи приказки, но в никакъв случай не съм близо до тях да пускам мили очи и да се преструвам, че се харесвам, когато не е така. Да, това е качеството, което ценя, искреността. И другото нещо е интелекта. Важно ми е хората, с които общувам. Не говорим, че трябва да общувам с супер ерудирани хора, професори и така нататък, но ми е важно да има какво да науча от този човек. Не обичам да говоря, да комуникирам с хора, които се държат просташки, които всяка втора дума им е нецензурна, хора, които нямат грам, ама грам обща култура от типа, че не знам кой е създал българската държава, Тервил ли беше, Боже, Аспарух ли беше, 1700 и някоя година, нали? И аз имам пропуски в история, биология, литература, но основните неща, основна обща култура ми е важно човек да има и да има какво да си кажем. Важно ми е хората, с които комуникирам, да извлека по нещичко от тях, да науча нещо от тях. Било то за характера ми, да науча как да се държа, да приема нечие поведение, да си взема нещичко като съвет, да науча някой факт. Такъв тип хора харесвам. Следващия въпрос е какво мислиш за корекциите, би ли си направила? Сега за корекциите какво мисля? Цялостно съм за. Въпреки, че чувала съм, че това нещо важи и за татуировките, и за пластични операции, корекции, че човек не може да се размине само с една, винаги направим ли си една, ще има и следваща, и следваща. Така че с корекциите според мен има много хора, предимно жени естествено, които са прекалили. Надминали са границата на естетическото. Сменят си цялото изражение на лицето. Правят едни устни, които са тип мустак, тип патица. Понякога се минават границите и
Има ситуации, в които човек губи идентичността си. Ако видиш снимки на някой сега и преди 10 години, не можеш да ги познаеш, защото сме със сменен нос, със сменени скули, устните са ни различни, тук брадичката нещо сме си поправили, клепача сме си повдигали, гърдите са ни нови, махнали сме си ребро и някакви такива неща. Нали, това са малко над границите, според мен. Но зависи. Аз бих, може би, си направила, замислям се от известно време, в крайна сметка, не знам дали някога ще го направя или ще си остане само с мисленето, но това, което бих си направила, може би малко хиалурон в устните, говори малко. Човек, ако не ме познава и ме види за пръв път, да не разбере, че имам нещо в устните, просто с възрастта има ни такива като леко бръчици върху устните, просто искам да са по-сочни, по-плътни, по-изпълнати, не искам така отдалече да се вижда, че съм им променила размера. Това бих си направила, замислям се, но не съм се решила още на тази стъпка. Друго нещо, което бих направила, примерно, пак хиалурон или ботокс, не знам какво си слага, тук на лабиалните бръчки или тук по челото, нещо такова, което малко просто да ми изпъне бръчките и пак да си бъда, примерно преди 5 години. Но не е тотално операции за нос, за скули, може би защото си харесвам, що годе по начина, по който изглеждам и не мисля, че има нещо, което супер много трябва да бъде променено. Това са нещата, които бих променила като корекции в себе си. Гърди? Не. Винаги може по-големи, естествено, но чак да се подлагам на операции? Не. Не съм и такъв комплекс. Бих се радвала, ако бяха по-големи, но не бих си направила операции. Просто заради самата процедура, може би, не знам. Следващият въпрос е много интересен. Ако Влади изкарваше доста пари, ти щеш ли да работиш? Да, щях. Може би доста по-малко, но щях. Не съм го опитала, но от настояща гледна точка си мисля, че може би ми било скучно. В крайна сметка нещо такова се случва август месец. Нашата школа излизаме основно в отпуск през август месец. Целият август почиваме и тогава на мен ми доскочава. Всеки е на работа. Приятели, познати, Влади, почти всеки е на работа август месец. Аз просто стоя вкъщи, гледам филми, лежа, чистя, снимам видеа, готвя, но нямам социален живот, не ми е интересно, става ми скучно. Така че от тази гледна точка, от логиката за един август месец, както го прекарвам, може би не бих останала без работа. Бих си ходила на работа поради две причини. Първо е социалния контакт, те ще станат три. Социалният контакт, това да се занимавам с нещо, да не ми е скучно. И третото нещо все пак са парите. Не мога да разчитам само на един мъж, колкото и пари да изкарва, колкото и да са ни достатъчни и да остават. Искам аз да се чувствам пълноценна. Не искам да съм като някоя бездарна и некадърна жена, която 5 лева не може да изкара. Аз знам, че мога. И искам да си изкарам сама парите, било той 500 лева на месец, но да е нещо. Искам да се чувствам полезна. Ако Влади имаше много пари, поне едно 500 лева на месец, сигурно ще я да изкарвам от някъде, преподавайки или по какъвто и да било друг начин. Така че за момента отговорът ми, да не казвам никога, но за момента отговорът ми е не бих спряла да работя. Другият въпрос. Те са или този и следващият. Разлог или Пловдив? Много зависи за какво става въпрос, Разлог или Пловдив. Относно живеенето на този етап от живота си, Пловдив. Не си се представям да живея в Разлог. Не обичам еднообразието. Това може би ми е основният проблем и основната причина, поради която не бих живяла в Разлог. Дори в Пловдив понякога ми е скучно. Оф, пак ли на гребната? И пак на Алешата. Монзи ден бяхме на Алешата. Пак ли в това заведение? Пак ли в този ресторант? Хайде да отидем на друго място. Вече не ми си ходи там. Дай да променим. Така че аз не обичам еднообразието и заради това не бих живяла в Разлог. Защото там няма толкова кафета, няма толкова много кина, няма тепета, толкова много хич, само един голък си имаме, който е много хубав, между другото. Хората, които не сте от Разлог, ако имате път към Разлог, Банско, много хора отиват към Банско, много хора отиват към Пирингол, хубави места са, но ви препоръчвам Панорамна алея, мисля, че се води от дъжд, ще го изпиша Панорамна алея Стъпалата, той е на хълма Голък.
има панорамна площадка, едни пейчици, лючици, места за почивка. Много е красиво и за деца става, ходят много деца, има страхотна гледка към Рила, към Пирин, към цялата котловина. Много е красиво. Да се върнем на темата Разлук или Пловдив. В Разлук не бих живяла поради други причини. Липсата на варианти за развитие чисто професионално. Няма толкова много места за работа, няма толкова разнообразие от към училища, примерно школи, както аз съм в частно училище. Няма толкова разнообразие, примерно детето ти да ходи на различни уроци, спортове, езици, каквито и да било класове и специализации по нещо, лекари, козметички. Няма чак това разнообразие, няма го чак това изобилие, нямаш толкова много избор. Така че това ми харесва на мен в Пловдив и заради това предпочитам Пловдив пред Разлук, просто заради разнообразието, заради възможностите. Това са основните неща. Иначе за почивка Разлук с две ръце. Там човек може да си почине толкова хубаво и винаги чак съм се дразнила, че съм от Разлук, защото за мен това е страхотно място. Разлук е цялата околност, ако щете и селата наоколо, Баня, Добринище, Банско. Има толкова много места за почивка, толкова красиви гледки и мен аз не мога да отида там на почивка. В смисъл мога, ама как да спя на 1-2 км от къщата на родителите ни и странно е. Айде, мен няма да ми е интересно какво да му гледам на Банско, като съм ходила 100 пъти или на лифтовете, или на Баня, или на каквото и да било. Така че за почивка, ако не бях родена в Разлук, ако не бях живяла в този край, сигурно щях да ходя много често. Има какво да се види, има къде да се разходите, въздухът е толкова чист, гледките са много красиви, навсякъде толкова спокойно, освен Банско насред зима, но като цяло спокойно е и лете, и зиме. Има много красиви местенца, хотели, паркове, върхове, ако щете на планински туризъм, ако тръгнете от към Добринище, от към Банско. Така че за почивка определено Разлук. Може би в някакъв етап от живота си на 50-60 годишна възраст, когато вече съм скучна и стара, може би бих се върнала. Някой ден мисля, че бих се върнала да живея там, когато имам нужда от по-спокоен живот. Не ми трябва чак толкова разнообразие и динамика, не ми трябва толкова опции за работа или за училища, за мен, за дете, за когото и да било. Може би бих се върнала. Не си изкарам спокойно пенсионната възраст, ако доживеем до тогава. И последният въпрос – море или планина? Това е въпрос, който не знам дали има човек, който би дал един отговор. Аз бих казала и двете, колкото кофти да звучи. Не мога да си представя да ми мине лятото, да мине годината и аз да не съм отишла на море. Морето си има своя дух, своята атмосфера. Има нещо в морето. Ако щете дори по една главна улица на морето да се разходите, не е същото, като да се разходите по главната в Пловдив. Друго е. Не само морският бриз, въздух. Да не използвам думата вайб. Търси друга дума, но да, пак атмосферата. Самата атмосфера, духът е различен на морските грачета. Задължително, според мен, трябва да си ходи на море. Поне аз и Влади сме на това мнение. Но, отново има едно но. В повечето случаи се хващам, че избираме планината. По-миналия уикенд, примерно, чудехме се точно къде да отидем и в крайна сметка предпочетохме да отидем на палатка на язовир Широка поляна. Предпочитаме гората. Море или гора и ми избрахме палатката. Там много по-спокойно, повече се презареждам. Може би защото динамиката на Пловдив, колкото и да искам да живея тук, нали, пак е динамичен град, малко или много те изморява, тази шумотевица, хора, коли, трафик, клаксони, понякога е прекалено много. Та имаме нужда от планина и гора, от свеж въздух, защото в Пловдив въздух е ужасен, наистина много мръсен, вижда се разликата, ако сте от Асеновград, примерно, и дойдете в Пловдив, дори и така се вижда разликата, така че предпочитаме в повечето случаи. Ако не е планина, ни на планина толкова да катерим върхове, примерно не. Но често гледаме да ходим до някой водопад, до някое язовирче, някое езерце, някоя екопатека, на палатка, ако щете на Скаричка и Пържолино, търсим си сякаш малко повече планината и гората, отколкото морето. Но не мога без нито едното, нито без другото.
Между другото, кажете ви какво предпочитате, защото съм чувала хора, които са с много строго мнение, много категорично мнение за планината, хора, които не обичат планина. О, не, не, това не е за мен, море, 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 не обичам планина. Така че кажете вие какво мислите, планина или море, какво предпочитате или като мен имате нужда и от двете. И това, мили мои, беше последният въпрос. С това приключва и втората част на видеото с въпроси и отговори. Ако все пак имате нещо друго като въпрос към мене, нещо още искате да знаете за мен, пишете отдолу в коментарите, задавайте още въпроси, пък като се посъберат още въпроси, по-нататък ще направя пак още едно видео и така. Надявам се да ви е било приятно в моята компания. Благодаря ви, че останахте до края. Чао и до скоро!